много отдавна. И ако това не би се случило, тази приказка нямаше да я има. Живяла някога една коза, която имала 7 козлета. Тя ги обичала повече от живота си. Те живеели щастливо в къщичката на една горска поляна. И когато майка им била близо, те безгрижно се играели на полянката около къщата. По-големите козлета били смели и непослушни, а най-малкото било трудолюбиво и послушно. В един прекрасен ден козата ги повикала и им казала: „Скъпи мои дечица, аз отивам в гората на пазар, за да купя нещо за ядене. А вие затворете след мен вратата и не отваряйте на никого, докато не чуете моя глас. За да ме познаете, ще ви изпея тази песничка. 7 малки козлета рогати, отворете на мама вратата. От пазара в този час мляко нося аз за вас. И букетчета цветя за послушните деца. Мога ли да разчитам на вас?“ Да, мамо! Не се притеснявай за нищо, мамо. Вече сме големи козлета. Щом така сме казали, така ще бъде. След като сме се разбрали, елате, мама, да ви целуне и се грижете един за друг. Лек път, мила мамо! Козата тръгнала спокойно, а козлетата затворили вратата и пуснали резето. Но, както се казва в поговорката, истините имат очи и уши. Вълкът, приятел на козата, който отдавна търсил удобен случай да схруска козлетата, подслушал всичко иззад къщата, когато тя им давала съвети. Добре, ето че и дойде моментът. О, колко съм гладен. Ще извадя голям късмет, ако ми отворят вратата. Сега да ми паднат. Вълкът отишъл до вратата, приправил гласа и започнал да пее. 7 малки козлета рогати, отворете на мама вратата. От пазара в този час мляко нося аз за вас. И букетчета цветя за послушните деца. Чухте ли, братчета? Хайде да отворим. Това е нашата майчица, която ни носи храна. Да, хайде да отворим! Не отваряйте вратата, защото това не е нашата майка. Тя има тенък и нежен глас, а не дебел и хриплив. Вълкът чул тези думи и отишъл при ковача и го помолил да му наточи езика и зъбите, за да стане гласът му по-тенък. След това се върнал и отново запял. 7 мънички козлета рогати, отворете на мама вратата. Чакайте малко, ако това не е нашата майка, тогава кой е? Аз също имам уши и ще й отворя вратата. Мило братче, не отваряй! Някой иска да не излезе. Ако ви послушам, мама ще стои навън дълго. Затова отивам да й отворя. Тогава най-малкото козленце бързо се скрило в печката, а останалите където сварят. Едно се смугнало под коритото, друго зад печката, трето под леглото. Както се казва, не съм страхлив, но се боя. Най-голямото козленце махнало резето и вълкът нахлул в къщата и неведнъж го глътнал. Къде са другите? Сякаш потънаха в дън земя. Той тършувал из къщата, но от козлетата нямало и следа. Тогава седнал на коритото, за да се почине и кихнал с всичка сила. На здраве, чичо вълчо! А, така! Ето къде си се скрил. Я ела да те целуна. Вълкът повдигнал коритото и го хванал, изгълтал и второто козле. Както се казва, език мой, враг мой. След това пообиколил из къщата, намерил и останалите. След като се наял, тръгнал по своите работи. Веднага след това най-малкото козленце излязло от печката, сложило резето и започнало да плаче. Мили мои братчета, ако бяхте ме послушали, вълкът нямаше да ви изяде. Бедната ми майчица, тя не зная каква беда и дойде на главата. 7 малки козлета рогати,
богати, отворете на мама вратата. От пазара в този час мляко нося аз за вас. И букетчета цветя за послушните деца. Най-малкото козленце бързо отворило вратата на майка си, скочило в нейните прегръдки и разказало всичко. Ох, горката аз! Вълкът, който ми обещаваше да не плаши децата ми. Но почакай, вълчо, аз ще те науча. Козата излязла от къщата и тръгнала да търси вълка. Когато го намерила, той спял дълбоко на поляната близо до къщичката. Вълкът толкова много се бил наял, че не можел да се движи. И виждайки това, тя извикала най-малкото козле. Скъпо мое детенце, бягай бързо вкъщи и ми донеси ножице, игла и макара с конец. Най-малкото козле се затичало да донесе на майка си всичко необходимо, а козата, гледайки спящия вълк, казала: сега, хитри вълчо, виж какво ще ти се случи. Да знаеш друг път да не си пъхаш носа в чужди работи. Най-малкото козле донесло ножиците, иглата и макарата с конец и козата разпорила търбуха на вълка. И изведнъж оттам изскочили козлетата, радвайки се, че са свободни. А козата сложила камъни и му зашила корема отново. Ето, че си получи заслуженото наказание, вълчо. Сега видя ли? И така козата с козленцата се прибрали вкъщи, радвайки се, че тя е успяла да ги спаси от корема на вълка. А той, като се събудил, се прозял широко, протегнал се и казал високо: О, колко съм жаден! Сякаш съм се наял с камъни. Я да ида да пина. Вълкът се отправил към горската рекичка и започнал да пие вода. Но от тежестта на камъните паднал в реката и се удавил. Така гората се спасила от лошия вълк. А козите, които живеели наблизо, се зарадвали много, когато чули новината. Те се събрали и благодарили на своята сестричка за това, което направила, че ги избавила от лошия вълк. И аз бях там и качих се на седлото и разказах почти всичко из селото. След той подкарах колелото и разказах всичко из селото.